Здравейте, уирчета! Аз съм Лидер Бос и това сигурно ще разбрали от заглавието, че ще бъде такова мултиплеер сервер, който ще, нали, не е привет, ще бъде такъв, нали, същата с плugини. Сега ще ви кажа и планчето за този сервер, как ще бъде. Така, значи, ще сравним такова, нали, ще направим някакви ключите, като тук ще направим една дупка, ще напишем скачайте долу, за да продължите към спауна, скачате в тази дупка, слизате тук и после скачате в това, което ще бъде обзаведено, нали, с изходи. И ето тук може да измисля някои работи, но е още ясно. Че да кръсна да. Добре. Та, с вас може да предприема малко, нали, вас може да предприема малко. Опа. Опс, извинете. Сигурно се е чуло гадно на клипът. Да малко се преместя. Слушайте, че такова. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Значи тук са 2 и 2 блока. Искаме тук така. Имаме само с 3 за сега. За сега просто. Така 3 и броим. Така стават 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ето тук е 10. Тук става 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3. Значи така са 8. Са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тук. Сядаме тук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И тук са 8. Значи, point точката ще бъде ето тук, което се пада. Да, тази дупка е добре, че се пада точно по средата, макар че ето тук. И, да, тук. Тук. И тук. И един път тук. Ще оформим дупката така за скачането. Сега да видим с какво тук ще бъде спрус. Давайте. Така. Ще направя специален клип, който тук дори ще го запомним цялото. Така. 1, 2, 3. Те са 3, да, аз 3. Така. Оп, 3. Така също 3. Това е едно ограничение, това е вентилатора на лаптопа ми. Оп, как съм объркал нещо. Сега дигаме така с два блока, чака с тук от тези страни. Така. Сега трябва да вземем тези, които ще ги обърнем в тези аглети така. Ето така, опа, така. Тук ще сложим лесове. За красота, разбира се. Ето така. Ще трябва да издигнем още един блок, за да се получи както трябва. Така да ви спъш, ще бъде така хубаво. Дига, айде. Така. И така. Така точно.
И ето тук. Така. Ето сега тук. И тук ще пише. Тук с чертички ще пише два реда с чертички. Не, отгоре. Скачи надолу и да продължиш към спауна. И тук е така с чертички надолу. Да я точка, така ще направим. Така. Само да правим set day. Така. И да направим също и от тези страни. Така. Оп. Просто сега съм, нали, казвам с лаптоп и нямам мишка просто. Значи се бъркам. Сложихме от тези страни, сега само правим така, така, и така. Оп, тук се бълва нещо. Не знам защо, но... Ето така ще го направим. Да, само така. Така само ще бъде. Нали, просто искам да теглям мапа, макар че ще да бъде много хубаво, но искам да теглям мапа, защото все пак ще бъде по-добре с така. Сега заставим точно на блока. Да напишем set spawn. Така. Сега виждате spawn или пък kill и това. Да, така че, да, добре да ви кажа, този сервер вече ето има и ранкове съм направил. Какви ранкове са? И те са... Тук дори така ще направя. Ранковете са... админ, owner, co-owner, hoster, модератор, юзер и дефолт, който много... Значи, да. И да, първото нещо, което трябваше да кажа в този път, е, че нали като слезете от тук, тук и тук ще пише warp и keep user. Нали, защото, примерно, ето виждате, че има keep user. Дори ако не помня как се правеше, ако помня как се правеше, нали, така, взема си едно такова, искаме така, трябва на warp, и отдолу примерно на warp. Чайте, сега ще пробвам set warp g, пример, warp g. Да, малко. Deop, не, значи, deop, така, warp, виж, тук съм имал върпове, и аз не съм видял. Има само кит, трябва да сложим, ще пробваме. Не мога да чупя тук. Чайте, само се лопна от конзолата. Нали, сега съм с конзола, защото нали не съм купувал сервера или нещо такова. Чайте си напишем името. Ето да виждате вече изписва. Към това. Така. Hits. User. Така.
Да, ако може ми напишите в коментарите, защо не ми се получава това с варповете и такива работи. Рисквам пак колапс. GG. Примерно. Kit user. Да, моля ви в коментарите, след които знаят повече за сервери, да ми напишат как да се направите и просто защото вижте DLOP, Witherman, Kit, аз съм Kit, защото не съм хостер, ето виждате хостер, и тук виждате хостер, но за тези, които не могат, чето съм съотно, така, тези, които мислята им беше тези, които не са с ранг. Няма как да се взимат кит, което е малък проблем. Така, едно много яко нещо за този сервер, поне за мен, защото тук ранковете, нали, няма с SMS или с PayPal или с пари, а ще бъдат в пари в сервера, ето мой. Което значи, че много трудно ще се събира пари. Примерно, ранг VIP, който още не съм го направил, разбира се, ранг VIP ще бъде 5000, не, 5000 са много. 1000, дори сега ще дам малко пай. Чакайте малко пай. Witherman. Малко си дивнем пари. Виж, що не искам? Не знам. Ще пробвам от конзолата. Пай. Witherman. И онлайн интервис. Оф, няма. Аз се оправям, аз. Така. А пък, ако искате да купувате, нали, ранг, там ще ми има скайпа, който трябва да ме добавите. Трябва да ме добавите и да ми дадат парите на мен. То, нали. След това написам скачай. Ще го напишем на български. Така, може малко да се забава. Може малко се забава, нали, на български не пиша много добре. Не, че не пише добре, ама но не знам буквите. На български да съм снял. Скачай. Скачай доста, само да, аз не съм учил, нали, къде са точно, не съм ги запомнил. Съм ги запомнил къде са. Това е по-добре вече. Така. Чакайте малко. Чай. Долу. Само те си мина тук, гледа така. Сега така. Скачайте. Долу. Скачайте долу. Ето нали виждате. Така. Нали аз казах, скачат долу и като скочат, ето така са малко просто. Скачат и е така. Това нали ще пада по-надолу. Comme ça devant. Дел. Лап. Дел ларп. И спам.
Така, не знам колко е станал дълъг клипът, но исках да ви покажа информативно клипче, нали, за сървъра, да го чакате и такива работи. Да, тук ако искам да ми напишете в коментарите, нали, защото аз не съм много добър, нали не съм много добър по сървър и нали не знам много плагини. Примерно този, който се пише нагоре, нито знам как се ползва, нито знам как се пише. Мои приятели да знаят много повече за сървърите от мен. Казват, че той се купува, но и да се купува аз, нали пак ще пътя да го взема. Защото тук искам да ми пише добре дошли в... Добре дошли... Опа! Извинете хора, но пак се изказват слушалките. Много съжалявам за което. Ще си махна слушалките. И аз не съм оттатък и не съм... Извинете, че кашлях. Нали... Чакайте на това проблем преди да се изкажа. Да видя къде е. Така. Така, може и, нали, админ, който да е един. Не съм много сигурен. Съм много сигурен дали да е таком, нали да не таком, така. Друго съм срещнал за сървъра. Както виждате има скинове в сървъра. Е тук. Дори ще има пътека, която също е ще направя. Какво ще сложим на нали, че да се сложа. Ето така. Ето така Ето така да сложа, нали, да се не вижда. Короче, така че много вижда. Така. Това общо взето сега ще ви покажа как ще бъде така мисъл. Да, е така. Сега че трябва да си ходим тук. Примерно тук може да има тук нищо. Приятно ми се говори пулт, но твърде много. Така, в този сервер второто нещо, което исках да кажа, почти всичко ще бъде на спам. Защото, нали, не знам как се правят нови лороди. Това съм се... Нали, знаех, преди знаех, но вече съм забравил, защото първият ми развит сервер, който беше преди 2 години. Близка по около 20 век, нали, когато беше на училище, когато бяхме на училище. На ден стигах към 50-60, но тогава хакерите разбира се, че ми прецакат сървъра и аз, нали, спрях да се занимавам с сървъра. Тогава бях хемче с друг ник, хемче, нали, тогава още повече, тогава много повече знаех. Сега, защото преди 2 години аз съм забравил. И това е. Дори тук ще си го дигнем. Така. Така. Не ставам се, нали. Защото и трябва чакаме това момчета, нали, да правим спауна. Ето това е, което прави за сега, виждате. Ето трябва да се го прави. Ето това беше информативното клипче за този спаун. Както виждате, вече съм го започнал. Ще го правя аз, не някой друг. Виждате, само така да направя малко. Много бих.
Четвъртата и тук. Имаме ето така направа. Ти я продължавам това ето така. Вижте, тук не може да се падаш по твърде малко място. Така. И мисля, че го показах това. И за... че има ранг админ, ще има ранг админ. Ще има админа, да. Няколко пъти го повторих, много съм умен. Но той ще струва много яко скъпото, защото админ, нали, знаете, че почти същия като... Нали, почти същия като... не да прави, нали. Ама, евенти. Евент ще бъде ето там, вече съм решил, защото, както казах, не мога да правя нови уроди. Но пък, или мога да измисля така нагоре, пример. И казвам на максимум левел и да направя там, да ги правя, но не знам. Не може да се прави сервер, който не е който с колко искам да прави, че те се отрачите. Така, трябва да се оправят така, защото грозно да се вижда. Така, не знам дали го споменах пак, защото е малко. Карай. Така, може, когато го пусна да е онлайн, може да не е онлайн, защото онлайн хост говорим. Защото, нали, в момента събирам мангизи за онлайн хост, който ще бъде 150 човека. Ще ми излезе към 200 лева, ама карай. Право за вас, ако никой не влиза в сервера, не се разочаровам, защото аз го правя за вас, да се забавлявате. Да. Сега ще ви покажа kit user. Нали, пишете kit user, аз като напиша и да веднага ви карка 5 годен токи, един стак дърво, един стак бял дърво, кофа сол, кофа с вода, 32 айрон, 2 странички, 2 спитки, 64 кавешко месо и ето сте тук, Sharp тройка Unbreaking, единица Fire в двойка, Pro 2 Unbreaking, едно Pro 2, целя са Pro 2, потечен едно. Следващото е Fusion 2 Unbreaking 1, Fusion 2 Unbreaking 1, Fusion 2 Unbreaking 1. И тук един стак на такова голенки, защото искам, чува са лапта, те ще бъдат 4 Unbreaking 3 с full match, Sharp 5, Fire Speed 2 и Unbreaking. Защото ако сте играли в SophieCraft, ще се цела като в SophieCraft, нали да бъде. Но вече ще има полки като Pro 4 Unbreaking 3, Fire, тама. Pro 5 още не знам как е ходина за Pro 5. Чакайте се, дали съм изтеглил, нямам го скъпсет. Да, и скринсет поне ще има. MC му още няма. Да, забравя да кажа в началото, че е сервер на 1.7.2. Защо на 1.7.2? Защото на 1.8 имам проблеми, но разбрах как да ги оправя. Но за сега ще бъдем с 1.7.2, по-скоро ще бъде апгрейднат или на 1.8, или на 1.9, когато излезне. И тук може да апгрейднат на 1.9 сервер да направя. Та, общо взето е това, скрила и ало. Та, общо взето е това, клипът, не знам колко пъти го казах, общо взето е това. Аз бях Witherboss с името Witherman. Аз чаквам, когато е пуснат, вие да влезете и да се забавляват. Целта на този сервер да бъде повтора.
че не е да се трепете, а да се забавлявате и да се трепете. И, нали, този път наистина чао, това го повторих този път, но довиждане. И забравих да повторя пак. Извинете, че мишката ми се чуе толкова силно и че много тихо говоря, но в момента е много късно и много ще спът. Родителите ми и цялото семейство така спят. И това беше пак за последен път, наистина. И до другия път, след като може да ви покажа и другото развитие, след като стана е готов. Може и онова там долу да покажа, което е готов вид, е там надолу. Това пак ще има, не знам каква рапоре. Да, превента ще бъде като PvP България близко, а пък и сървър ще бъде като PvP България без рез. Но мисля за този вид да има един стак, няма един стак. Има 32 бедрок, пита му. Надявам се. И това е. Тук наистина дал последен път, защото вече става прекалено дълъг. Ще облика броята си прямо по функи стил. Пак да повторя. Аз бях Уидърбълс. Очаквам след като бъде пуснат в този сървър. И пак повторям, че ще бъде апгрейд на 1.9, когато излезе, нали пък да излезе скоро на 1.8. Чао!